Здрасти, 7 малко е. На стадиона сме днеска, ще правим интервали, така че плуваме и това и започваме да загряваме. Интервалното бягане е едно доста интересно бягане, то е доста неразбрано бягане. Всеки казва, учим да бягаме интервали, само че някой бяга доста различни неща. Дайте да разгледаме първо какво е интервално бягане, какво са повторенията, какво са бързи повторения, какво е спринтиране. Това са 4 различни начина на бягане. В средните и дълги дистанции най-важните са повторенията и интервалното бягане. Спринтовете ще ги оставим на страна, защото много малко хора могат наистина да спринтират. Бързите повторения се използват доста от хора, които бягат 800 метра. Няма да ги разглеждаме тях, те са по-бързи от повторенията, разбира се. Но да се спрем на повторенията и на интервалното бягане. Каква е разликата между тях? Разликата между тях е за какво се използват. Повторенията са доста бързички, от най-бързите повторения, които бегачите на дълги и средни разстояния правят, и те са с темпо от 1500 метра. Максимум, който може да направим, се изпълнява за едно повторение от 400 метра. Те се използват за развиване на анаеробната сила, за икономичност на бягането, за по-добра форма на бягане, докато интервалите развиват нашата аеробна сила. Интервалите обикновено са между 3 и 5000 метра състезателното темпо, което един човек може да поддържа. Тоест, ако бяга някой за 20 минути 5 км, трябва около 4 минути да му е на километър темпото за интервално бягане. Много добър начин за определяне на различните видове темпо е нещо, което един от най-добрите треньори Чак Даниелс нарича 6 секундното правило. Какво гласи то? Взимаме нашето темпо за 1500 метра, за което бягаме, и с него може да бягаме една обиколка на повторения. На тези 400 метра, ако прибавим между 6 и 8 секунди, за по-развитите е 6 секунди, това е нашето интервално темпо, плюс още 6 или 8 секунди за 400 метра, това е нашето темпово бягане с такава скорост. Тоест, малко да го дадем в контекст. Ако бягаме с 4 минути на километър за 1500 метра, т.е. нашето темпо е такова, няма да е 4.06 за интервалите, а ще е, за 1000 метра трябва да сметнем, т.е. между 15 и 20 секунди, т.е. ще е около 4.15 и вече темповото ще дойде около 4.30 на километър. Колко трябва да се бяга интервално и колко трябва да се бяга повторения. Значи за интервалното е добре да се ограничим около 10 км на седмица или около 8% от обема, а за повторенията, там ограниченията трябва да са около 6-8 км максимум или 5% от обема. Това важи за хора, които бягат 30 до 150 км. Примерни тренировки, които могат да се правят за повторения, това са 8 по 200, 4 по 400, 6 по 400, да растат нагоре. Има и доста по-сериозни тренировки от сорта на 3 по 600, с 3 по 800, 3 по 200. Докато интервалите са малко по-дългички, да речем
3 минути бягане, между 5 и 7 пъти, да речем 5 по 1000, по 1200. Те са така добри тренировки. Когато бягаме интервално и повторения, трябва да се знае разликата в времето, което правим упражнението, което си почиваме. Тоест, ако на момент бягане трябва да е интервално и го изпълняваме с интервалното темпо, което сме сметнали, ние трябва да правим почивка към работа 1 към 1. Тоест, да речем бягаме 3 минути, почиваме 3 минути. Не е задължително да сме спрели, даже е по-хубаво да правим джогинг, ако това не го позволява подготовката, но почивка и работа 1 към 1. В повторенията там вече става доста повече почивката. Тя трябва да е един обем работа към 2-3 обема почивка. Тоест, бягаме да речем минута, почиваме между 2 и 3 минути. Например, добър пример за това е повторение на 400 метра да се правят. Ако някой бяга с 15-16 км в час, т.е. темпо 4 минути на километър 400 метра, това значи, че трябва да ходи следващата обиколка. Т.е. да слезе на 5 км в час, нормална скорост за ходене на повечето хора, да направи обиколката и чак тогава да направи следващото повторение, за да може да запази тази пропорция. Иначе твърде бързо ще пригорим, няма да може да се поддържаме скорост. Това също е много важно да се каже, че в повторенията и в интервалното бягане не трябва да се стартира бързо. Значи, ако минем леко над нашето темпо, понеже нас не позволява тялото, има и по-бързи видове бягане, ние ще развием тази скорост, но няма да се постигнем целта на тренировката. Защото целта на тренировката на интервалите е ние да стигнем до максималното количество кислород, което може да обработваме. Ние това тренираме. Нашата аеробна сила. Тоест, ние ако го надвишим това още на първото или на второто повторение, което правим, или интервал по-скоро да се придържаме към това нещо, ако направим първия или втория интервал много висока скорост, ние след това не може да се достигнем, пак много ще не боли, но няма да може да достигнем нашето максимално количество кислород. Там ще видим как ще започнат да спадат скоростите, няма да може да се изпълни пълноценно тренировката. Тоест тази тренировка няма да не свърши работата, за която сме учили. Това е точно да хвърляш сили на вятъра. Много по-малък ефект ще има тази тренировка от това, за което сме отишли. Тренировката днес е 7 по 2 минути с 2 минути почивка, 3 км загрявка, 3 км кулдаун. Много хубава тренировка, подготвително да се започне по-бързо бягане. Това е вторник, международен ден на интервалите. Понеделник е на гърдите във фитнеса.
Продължаваме нататък. Последното го напуснах доста по-бързо. Така изглежда човек след интервали, особено ако пусне някой по-бързо. Много хубава тренировка. На всеки я препоръчвам. Много е важно за стадиона да има писта, защото стадион без писта си е просто едно игрище.